Половин година по-късно мога смело да заявя, че изборът ми е правилен и получаваме перфектната хостинг услуга от ForgeBG. Здравейте, казвам се Борислав Колибаров и съм съосновател на e-commerce агенция Marmalab и на бранда за нестандартни подаръци Сапунта Мара. Консултант и лектор съм по електронна търговия, бранд амбасадор на най-голямото събитие за електронна търговия на Балканите и част от 100 най-влиятелни IT личности в България за 2024 година. Вече 8 години изработваме за клиенти на Marmalab уебсайтове и онлайн магазини, а хостингът има огромно значение за това те да получат наистина качествен краен продукт от нас. Освен това, собственият ни онлайн магазин имаше нужда от хостинг услуга, с която да заработи наистина бързо и стабилно. Истината е, че екипът на ForgeBG се свърза с мен в много подходящ момент, за да ми предложи своите услуги. Спечелиха ме абсолютно моментално с отношение, с параметри на услугите, разбира се, и с това, че са сравнително нова и малка компания на пазара. Половин година по-късно мога смело да заявя, че изборът ми е правилен и получаваме перфектната хостинг услуга от ForgeBG. Тук мога да говоря с часове, но хостингът има влияние върху всичко. От възможността за качествено SEO, през потребителската удовлетвореност и защита на личните данни и драстичното увеличение на конверсиите и резултатите за бизнеса. Скорост, сигурност и не на последно място отношение. Не само бих, но и го правя постоянно, защото за мен е важно да предложа на нашите клиенти и партньори възможно най-доброто хостинг решение.